Честит празник, уважаеми зрители! Днес, 7 февруари, телевизия БНТ-2 наживо от катедралния митрополитски храм в град Варна, Успение Богородично, ще ви предаде възкресната света литургия. Благослови, Владико! Благословено е царството на Отца и Сина и Светия Дух, сега винаги и овек и веков. Светата литургия започва с възгласа, в който свещеникът благославя Божието царство, вечното царство на Светата Троица, което се е възцарило и се е явено на земята с явлението, раждането, учението и възкресението на нашия Господ Исус Христос. В началото на литургията дяконът произнася поредица от прошения, наречени Велика Ехтения, с които призовава вярващия народ, който присъства в храма, да се подготви, да се помоли на Бог. Молитвата започва с думите «С мир на Господа се помолим» и за това се нарича мирна ектения, защото основното прошение, в което ние се молим и чрез което се молим, е Божият мир. Този мир е Божият дар, който Христос дава на своите ученици след своето възкресение. При своето първо явление сред учениците той им казва «Мир». Този еврейски традиционен поздрав в Христос има ново значение на помиряване между човеците и Бога. В този мир между човеците и Бога се извършва и цялото богослужение и всички прошения на Божията църква. За благочестивия и православен български народ и за христолюбивото наше воинство, на Господа да се помолим. За да им се помогне и да се покори под нозете им всеки враг и противник, на Господа да се помолим. За този град, за всеки град, страна и за тия, които живеят с вяра в тях, на Господа да се помолим. За благорастворение на въздуха, за изобилие на земните плодове и за мирни времена, на Господа да се помолим. За тия, които плават, пътуват, боледуват, страдат за пленените и за тяхното спасение, на Господа да се помолим. За да се избавим ние от всяка скръв, гняв, беда и нужда, на Господа да се помолим. Защити, спаси, помилуй, запази ни, Боже, с Твоята благодат. В това прошение се обобщават всички прошения на Великата Ектения. Като поменем заедно всички свети, пресветата, пречиста, пребогословена, славна Владичица, наша Богородица и винаги Дева Мария, нека сами себе си един други го и целият наш живот на Христа Бога да отдадем. А в призива да отдадем живота си на Бога се изразява цялата същност на литургията като приношение на всичко земно и на целия ни живот на Бога. Защото от Отца и Сина и Светия Дух подобава всяка слава, чест и поклонение сега винаги и во веки веков. След възгласа на свещеника и потвърждението с думите Амин от народа, започва пеенето на антифоните.
На литургията са положени три такива песнопения в чест на Светата Троица, като и трите имат значение на христологична проповед. Първото споменава Света Богородица и чрез нейните молитви Христос да ни спаси, защото тя е съдействала за нашето спасение чрез раждането на нашия Спасител. Във втория антифон се възпява Възкресението на Господ Исус Христос, а в третия антифон се говори за Неговата проповед. Между антифоните дяконът отново призовава християните да се помолят с основните прошения от Великата Ектения. Нека сами себе си един други го и целия наш живот на Христа Бога да отдаде. Защото Твое е властта и Твое е царството и силата и славата на Отца и Сина и Святия Дух, сега и винаги и во веки веков. Към молитвата към Възкръсналия Христос се добавя и кратко богословско изповедание на второто лице на Светата Троица, песнопението Единородни Сине. Единородни Сине и Слово Божие, който си безсмъртен и си благоволил заради нашето спасение да се воплатиш от Света Богородица и Преснодева Мария и без да си измениш си станал човек и раз над Христе Божие със смъртта си потъпкал смъртта. Ти, който си един от Седата Троица и си прославен заедно с Отца и Светия Дух, спаси нас. Запазили Боже с Твоята благодат. Като поменем заедно всички свети, Пресвятата, Пречиста, Пребогословена, славна Владичица наша Богородица и винаги Дева Мария, нека сами себе си един други го
и целия наш живот на Христа Бога да отдадем. Защото си благ и човеколюбец Бог, и на Тебе, Отца и Сина и Светия Дух, въздаваме слава сега винаги и във веки веков. Започва пеенето на третия антифон, който в неделните дни съдържа блаженствата. Блаженствата задържат същността на Христовото учение и те, за разлика от стиховете на предишните два антифони, не са също с христоцентрични. По време на тяхното пеене се извършва още едно литургично действие, което е сочи и изобразява Христос, малкият вход, по време на който Евангелието се изнася през страничните двери на алтара и се пренася през целия храм и се поставя високо, се издига на централния солей пред алтара. Присъстващия народ се обръща към литийното шествие с Евангелието и отдава почет на Словото Божие, като хората се покланят и прекръстват. На солея свещеника благославя шествието, казвайки: благословен е входът на Твоите светии, сега и винаги и във веки веков. Амин. След това дяконът издига високо Евангелието, което съдържа Божествената премъдрост, и възглася думите: премъдрост, застанете прави. Входът с Евангелието предшества четенето на Словото Божие и изобразява появата на възкръсналия Христос сред Неговите ученици. Премъдрост, застанете прави! Служещите свещеници следват Евангелието в Светия алтар. Символично това означава, че Христос взема всички, които следват Неговото Слово, Царството Божие, което се представлява в литургията от Светия алтар. В този смисъл целият Божий народ влиза в Божието Царство. Веднага след малкия вход, в песнопенията си църквата възпява тези светии, които са последвали Христовото Евангелие и които се честват на този ден. Първо се пее Възкресния тропар, в който се възпява Възкресението на нашия Господ Исус Христос, което църквата чества всяка неделя и което е по принцип богослужебният ден на църквата, денят на Възкресение Христово, а след това и денят на Възкресението и преминаването към Царство Божие на Божиите угодници, свети, мъченици, преподобни и светители. Днес, 7 февруари, Светата църква чества преподобния Партений епископ Ламсахийски, преподобния Лука Елацки и специално подготвя християните за предстоящия Велик пост с притчата за талантите, затова и неделята е наречена Неделя на талантите. Хорът пее и тропарът на Успение Богородично, празникът, на който е посветен Митрополитския катедрален храм в град Варна. Това завършва първата подготвителна част на Светата литургия и започва основната част в литургията на Словото, четенето на Словото Божие. Преди четенето на Словото Божие е положена молитва и Трисветата песен, които
с покаяние ние се подготвяме за предстоящото проповед на Словото Божие, за да приемем светлината на Евангелието в душите си. Преди пеенето на Тресветата песен Свети Боже, Свети крепки и Свети безсмертни, помилуй нас, свещеника чете специална молитва, в която изпросва Бог да ни прости всяко волно и неволно прегрешение, да освети душите и телата ни и да ни даде да му служим в святост през всичкия си живот. Даваме слава сега винаги и во веки всяка нова стъпка и стъпало в възхождането към Царството Божие по време на Святата литургия започва с благословението на мира. Святата литургия започна с мирната ектения, с прошението в мир на Господа се помолим, а сега предстоящото четене на Словото Божие започва отново с благословението на свещеника към всички, мир на всички. След това се чете апостолското послание, което е определено за деня, а след това се чете и Словото Божие, евангелските думи на нашия Господ Исус Христос, които са определени за този ден. След четенето на апостолските послания, народът пее Алилуя, с което се изразява възхищението от предстоящото слушане на Словото Божие, защото в Словото Божие ние чуваме думите на нашия Бог, макар и изречени чрез устата на свещеника или дякона. Утеснение при рани в тъмници, скитания в трудове в деня,
постни с чистота съзнание, с дълготърпение, с благо, с Дух Свети, с нелицемерна любов, с слово на истина, с сила Божия, чрез оръжията на правдата, десна и лева ръка, при чест и безчестие, при укори и похвали, смятат ни за измамници, но ние сме истини, за непознати, а сме добре познати, смятат ни за умиращи, а ето живи сме, наказват ни, ала не могат ни умъртви, огорчават ни, а ние винаги сме радостни, бедни сме, а мнозина обогатяваме, нямаме нищо, а всичко притежаваме. Мир на тебе, който чета. Негодният раб
хвърлете външната тъмнина, там ще бъде плач и скърцане зъби. Като рече това извика, който има уши да слуша, нека слуша. Мир на тебе, който благовести. Обичани в Господа, брати и сестри, в днес прочетеното Свето Евангелие ние чухме притчата за талантите. Обикновено тази известна притча за талантите се развежда като притча за съда, за това как хората отговарят пред Бога за своя живот. Но в нея има и още един важен момент. Тя говори за най-голямото доверие, което Бог оказва на всеки човек. За това как по удивителен начин Господ до край се доверява на всеки от нас. Така Господ на всеки се доверява до край, отдавайки таланти, от които ние разбираме способности, дарове Божии, благодатни сили, с които Той ни обогатява. Той не просто ни доверява нашия живот, ни доверява да действаме от Негово име. На всеки от нас е дадена огромна свобода и отговорност, а това е много сложно. Тежко е за човека да живее в свобода, да повярва, че Бог така го обича, че няма никакво значение, умножил ли е той своите таланти, но по-важно е друго. Със същото ли доверие се отнасяме ние към Бога, като Бог, който се доверява към нас? Обичаме ли ние Бога истински? Съществуват ли отношения на любов и правда с Бога? В човешката и световна история могат да се изброят стотици и хиляди талантливи хора, на които дарбите са явна изява на нещо велико, свръхестествено и божествено. Често наблюдаваме една несправедливост в разпределението на благата, което става причина за някой да осъждат Бога и да търсят даже несправедливост у Него. При това и в живия живот, и в мъртвата материя има такова разнообразие. И тук се крие съвършенството, красотата и целеносъчастта на Божият промисъл. Не можем да видим Бога и не трябва да го виним, че е създал величествения дъб и край Него сред тръните теменушката. И едното и другото са полезни. Дори тръните, будилите, свирепите животни и отровните растения имат своето предназначение. Цялата природа е впрегната служба на Бога и за Негова прослава, а с строго определена цел, която ние често не разбираме, виждаме как всичко премъдро устроил Бог. Вглеждаме се само в древните неща, заслепени от древната мисъл, и не проумяваме Божият промисъл, доброта и обич. При това околният свят изпълнява без отклонение Божията воля. На човека са дадени много повече възможности и сили, с тази разлика, че той има освен дарбите за творчество и градеж, още и свобода, свобода да проявява добро или зло. Той може да гради и да руши, може да се издигне с мисълта си и да впрегне своя полза всички явни и скрити сили на природата. Ето задачата на всички човеци. Не вложим ли заложбите си в служба на Небесния Господар? Не удвоим ли възможностите си не само за себе си, но и за другите? Не злоупотребяваме ли с Божиите блага? Всеки от нас проявява своята вътрешна същност чрез свободата, която Бог ни е дал. Както господарят от притчата се връща и иска отчет от слугите си, тъй Бог ще застане пред нас и ще съди делата ни. Днешната притча е изказана малко преди Иисус Христос да отиде на смъртни страдания и едно предупреждение
за вярност и напомнене, че Той пак ще дойде, но като съдия. Немърливите, ленивите са осъдени от Бога, защото не са развили своите таланти. Никой няма оправдание, че малко му е дадено. Кой знае колко труд, колко непрестанно напрежение и колко безсънни нощи употребява един художник, писател, музикант или учен, за да се издигне и усъвършенства. Колко често точно нашата немърливост и ленност стават причина да се лишим от напредък, да останем в бедност и да ни се отнеме онова, що имаме. Бог благославя онези, които се трудят. Забележете още една поука от притчата. Ще бъде съден не само онзи, който върши зло, но и онзи, който нищо не прави. И от всеки го ще се изисква двойно от това, което му е дадено. Ако не забелязваме дарбите си, това е знак, че сме се отдалечили така от Господа, че не съзнаваме Неговото поръчение, не откриваме своето място и задължение, а закопаваме своите дарби в земята. Обични в Господа, братя и сестри, ние не всички сме поети и художници, не сме оратори, не сме творци, но всъщност сме образ и подобие Божие. Една обикновена дума, едно благородно човешко отношение към домашните и подчинените може да възвесили и да изгради и да въодушеви и най-грубата душа. Не сме скулптори, но сме призвани подобие на Бога да бъдем творци. Не сме архитекти и строители, но можем да изграждаме домове с добродетели. Който пък има дарби, нека ги проявява за Божия слава. На тях Господ ще каже: влез в радостта на Господаря си. Амин. Да речем всички от цялата си душа и всичкия наш разум, да речем. Господи, Вседържителю Боже, ноците ни, молим Ти се чуй и не помилуй. Помилуй нас, Боже, по Твоята велика милост, молим Ти се, чуй и не помилуй. Още се молим за благочестиве и православен български народ и за христолюбивото наше воинство, за тяхната мощ, победа, пребъдване, мир, здраве, спасение и най-вече нашия Господ Бог да им помага и съдейства във всичко. Още се молим за високо преосвещение наш митрополит Иоанн, за нашите братя, свещеници, свещено монаси, свещено дякони и монаси, и за цялото наше братство в Христа. Още се молим за блажените незабравими съзители на този свят храм, православните погребани и благочинно тук и навсякъде, и за всички по-рано починали наши отци и братя. Още се молим за билост, живот, мир, здраве, спасение, посещение, прощение, освобождаване греховете на Божите раби, всички благочестиви православни християни, които живеят и пребивават в тази енория и в този град, настоятелите и братята на този свят храм.
още се молим за дарителите и добротворците в този свят и всечестен храм, трудещите се, пещите и присъстващите в него люди, които очакват от Тебе, велики и богати милости. Защото си милостив и човеколюбец Бог, и на Тебе, Отца и Сина и Святия Дух, възлагаме слава сега и винаги, и во веки веков. Пак и пак с мир на Господа да се помолим. Защити, спаси, помилуй, запази ни, Боже, с Твоята благодат. Премъдрост, да всякога закрилени от Твоята сила, да въздаваме слава на Тебе, Отца и Сина и Светия Дух, сега винаги и во веки веков. Започва втората част на Светата литургия, литургията на верните. Ако в първата част акцентът беше върху Словото Божие и проповедта, във втората част основното съдържание е извършването на Тайнството на Светата Евхаристия, Тайнството на Църквата, в което верните, кръстени християни, които присъстват в храма, принасят на Бога земните дарове и благодарение за всички божествени благодеяния към нас, като особено се подчертава кулминацията на Божия промисъл за спасението на човека, жертвата на нашия Господ Исус Христос, на Сина Божий, на второто лице на Светата Троица, която е принесена на кръста за опрощаване на греховете и за победа над смъртта. Започва песнопението Иже Херовими, както Трисветата песен ни подготвяше за слушането на Словото Божие чрез покаяние, така и песнопението Иже Херовими ни призовава, подобно на херовимите, да се откъснем от всичко земно, защото ни предстои да приемем и да понесем в сърцата и в душите си Царя на всичко, Бог, когато ангелите на небесата и херовимите невидимо носят, пейки Алилуя, Алилуя, Алилуя. Тази част на литургията, централното събитие отново е шествието. Този път в храмът се внасят хлябът и виното и се поставят на Светия престол, които след това се използват в Тайнството на Евхаристията. Те се изнасят през страничните северни двери на Светия алтар, носят се през църквата до централните царски двери и оттам се поставят на Светия престол. Преди това свещеникът вкади даровете в алтара, където са подготвени на проскомидията отляво на Светия алтар, след това къди Светия алтар,
върху който ще бъдат светия престол, върху който ще бъдат поставени даровете, а накрая кади народът, който принася тези дарове. Това кадение показва, че чрез това служение се осъществява единството между земните дарове, хората, които ги принасят, и Бог, изобразяван в това служение чрез Светия престол, Светата трапеза. Светата литургия представлява съединението на цялото творение с Неговия Творец и новото му поредно отново връщане в ръцете на Бог като пантократор и вседържител, който да управлява всичко материално, което е сътворил, и да царува в душите и телата на хората, които му служат. Самият текст на Херувимската песен също има елемент на царство, защото в древността римските и по-късно византийските императори са били издигани върху щитовете на войниците си и така са се възцарявали на царството. И това се извършва и сега по време на Великия вход се носи от дякона и от свещениците даровете на църквата, които предстои ние да приемем в сърцата си, в които да се възцари Христос. По време на Великия вход се поменават всички, от които и за които се принася тази жертва. Царство, сега винаги увек и веков. Вас и всички благочестиви православни християни, да помене Господ Богу своето царство, сега винаги и увек и веков. Свещеника поставя даровете на църквата върху Светия престол. Както казахме, по време на Светата литургия се извършва Христовата жертва, но не наново, а ние благодарствено възпоменаваме
веднъж за винаги принесената Христова жертва, чрез образите на хляба и виното и чрез благодарствената молитва ние възпоменаваме, спомняме си и благодарим на Бога за единната единствена Христова жертва, принесена на кръста, която ние сега като възпоменание и като образи благодарим, за която и която приемаме с вяра и с която се причастяваме. След принасянето на даровете следва кратка молитва за даровете, за храма и за тия, които принасят тази служба, за това Бог да им помогне и да ги избави от всяка скръб, гняв, беда и нужда. След това с думите «Мир на всички» започва самата евхаристийна молитва, която, както казахме, без Божия мир ние не можем да принасяме. Подготовката на даровете и принасянето им в древността се извършвало точно в този момент, а днес, след като се изчезнали от църквата оглашените и няма този чин, Светата литургия започва с проскомидията, служба, която извършва свещеникът преди началото на литургията, където се подготвят даровете на църквата. За предложените драгоценни дарове на Господа да се помоли. За този свят храм и за тия, които влизат в него с вяра, благоговение и страх Божий, на Господа да се помоли. За да се избавим ние от всяка скръб, гняв, беда и нужда, на Господа да се помоли. Защити, спаси, помилуй, запази ни Боже, с Твоята благодат. Целият ден да бъде съвършен, свят, мирен и безгрешен, от Господа да просим. Ангел на мира, верен наставник, пазител на душите и телата ни, от Господа да просим. Прощение и освобождаване от нашите грехове и прегрешения, от Господа да просим. Доброто и полезното за душите ни, мир за света, от Господа да просим. Да завърши в останалото време от нашия живот в мир и покаяние, от Господа да просим. Християнски свършек на живота ни, безболезнен, непосрамен, мирен и добър отговор пред страшното Христово съдилище, от Господа да просим. На прошението на дякона народа отговаря с думите «Подай, Господи!» С тази молитва ние молим Бог да ни даде всички неща, за които се молим и които вярваме, че никой на земята не може да ни даде, защото са духовни и произхождат от безкрайната божествена благодат и милост, явена на света чрез жертвата на Господ Исус Христос. Чрез щедростите на Твоето народен Син, с когото си благословен, заедно си свети и благи живот, творящ Твой дух, сега и винаги.
и во веки веков. Това благословение започва евхаристийния чин, чинът на евхаристийната благодарствена молитва. За да извършим тази молитва, дяконът ни призовава да се възлюбим един другиго, защото не можем да изповядваме Святата Троица, която е любов, ако между нас има вражда. Затова и Господ казва: ако отиваш в храма да принесеш жертвата си и се сетиш, че имаш нещо против брата си, остави жертвата си и отиди първо помири се с брата си. Следва и изповеданието на символът на вярата, който е формулиран на Първия и Втория Вселенски събор в Никея и Цариград. Сина Божий, единородни, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплоти Духа света и Дева Мария и стана човек и бе разнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанието и възлезе на небеса и седи отясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И в Духа света Господа, животворящ, който от Отца е сложен, Богу се поклана и го слави на равен с Отца и Син, и който е говорил чрез пророците, в една свята, съборна и апостолска църква, изповядваме на кръщение за упрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите. Да стоим добре, да стоим със страх, да внимаваме, за да принесем в мир светото възношение. До този момент дяконът ръководеше молитвата на верните в храма, като ги призоваваше за какво да се помолят и какво да направят. Сега той влиза в светия алтар и помага на свещеника при извършването на таинството Евхаристия. Основното действие до края на литургията вече е в Светия алтар, където ще се принесе милостта на мира, хвалебната жертва. Любовта на Бога и Отца и духовенето на Светия Дух да бъдат за всички вас. Чрез извършването на тази жертва ние ще се причастим с Божествената любов, с благодата на Господ Исус Христос и с общението със Светия Дух. Това е сърцето на литургията, евхаристийната молитва. Евхаристия означава жертва на благодарност. Нейните молитви и действия общо носят названието анафора, приношение, издигане, възношение. Молитвите на анафората са подобни на новозаветните текстове, защото евхаристията е била извършена още преди да съществуват книгите на Новия Завет. Евхаристията във форма на молитва, на благодарност, изразява участието на Древната църква, учението на Древната църква за творението, за грехопадението, за изкуплението
и за единението на небесното и земното творение. Това възношение, анафора, произлиза от тайната вечеря, която Христос извършил с учениците си преди своите страдания. Тогава Той взел хляб и над него извършил това благодарение. След това взел и вино и като дал на учениците си по този начин пример, им заповядал: това правете за мой спомен. Това възпоменаваме и на всяка литургия и благодарение на това възпоменание и благодарение ние приемаме плодовете на единната, единствена Христова жертва, извършена на кръста. Всяка литургия е участие в тайната вечеря и в тази заповед, която Христос е дал на учениците си да вкусват и да се хранят с Неговото тяло и кръв за опрощаване на греховете. При всяка литургия се установява отново между вярващите и Христос новия завет, запечатан от Неговата кръстна жертва. Дяконът издига с кръстосани ръце светите дарове, положени в дискуса и в потира, хляба и виното, като свещеника казва думите: тези твои дарове, от всичко, което е твое, принасяме на тебе за всичко и заради всичко. Като резултат от тази служба, хлябът и виното, изобразяващи Христовото тяло и кръв, Божиите дарове към нас, избрани от Неговите собствени земни дарове, сега се представят и се принасят в жертва за всички. Това, което Бог ни е дал от земните плодове и от небесните начатъци, тялото и кръвта Христови. А думите за всички и заради всичко означават за всички хора и заради всичко извършено от Бог за нас. Народът пее: Тебе възпяваме, Тебе благославяме, на Тебе благодарим, Господи, и молим Ти се, Боже наш. В този момент свещеника в Светия алтар призовава Светия Дух да бъде изпратен от Бог Отец и да представи пред нас не хляб и вино, а самото тяло и кръв Христови. В този център на Светата литургия ние се обръщаме към Бог Отец, призовавайки Светия Дух и явявайки Бог Отец чрез Светия Дух своя Син тук и сега пред нас. Затова след освещаването на даровете, свещеника веднага приема кадилница и му дава почет, защото пред нас на Светия престол вече присъства самия Господ Исус Христос, чрез своето тяло и кръв, които ни е дал за храна
за вечен живот и за опрощаване на греховете. Светата, пречиста, преблагословена, славна наша владичица, Богородица и Преснодева Мария. След освещаването на даровете се извършва и ходатайствена молитва, в която свещеника моли Бог пред великата Христова жертва да помене цялата църква, като на първо място се поменава Небесната църква, всички членове на църквата, които са преминали на небесата, сред които изрядно особено се поменава Пресветата Богородица, чрез която и Бог Син приел плът и принесъл тази плът в жертва на Бог Отец и победил чрез това греха, смъртта и всички наши врагове. След това се поменават всички старозаветни праведници и светиите, които се поменават в този ден. Поменават се и починалите, за които Христос е принесъл тази жертва за опрощаване на греховете им, та чрез тази божествена жертва те да получат живота в Царство Божие. След като се поменат починалите, следва и поменаването пред Христовата жертва на живите, които принасят тази жертва днес. И на първо място сред тях се поменава главата на поместната църква, епископа, в чието име и чрез чието благословение се служи всяка литургия. След това дяконът призовава с жест да се поменат и всички мъже и всички жени, които присъстват в храма и участват в извършването на Таинството Евхаристия. Докато свещеника извършва ходатайствената молитва в светия алтар, пред светия престол, пред жертвата на Христос, народът пее възхвална песен в чест на света Богородица, чрез която, както казахме, се е извършило и въплъщението на Христос, без което е невъзможно спасението на хората чрез опрощаването на греховете и чрез възкресението. Наш митрополит Йоан, когото си подарил на Твоите свети църкви в мир невредим, почитан, здрав, дълбоденствен, за да преподава вярно Словото на Твоята истина. И все, и вся. И с едно сърце да славим и възпяваме пречестното и великолепно Твое име, на Отца и Сина и Святия Дух, сега и винаги, и во веки веков. С този възглас на свещеника завършва евхаристийната молитва. Започва последната част на Светата литургия, подготовката на християните да пристъпят към Светото Таинство, причащение, към вкусването на тялото и кръвта Христови. Затова дяконът отново ни призовава да се помолим. Подготовката за причастието включва тази поредица от прошения, които дяконът ни призовава да кажем като църква, като тяло Христово пред Христовата жертва и общата молитва Отче наш. За да ги приеме нашият човеколюбец Бог, святия над небесен и мислен свой жертвеник, като мирис на духовно богоухание, да ни изпрати божествената благодат и дара на святия дух на Господа да се помолим.
за да се избавим ние от всяка скръп, гняв, беда и нужда, на Господа да се помолим. Защити, спаси, помилуй, запази ни Боже, с Твоята благодат. Целият ден да бъде съвършен, свят, мирен и безгрешен, от Господа да просим. Ангел на мира, верен наставник, пазител на душите и телата ни, от Господа да просим. Прощение и освобождаване от нашите грехове и прегрешения от Господа да просим. Доброто и полезното за душите ни и мир за света от Господа да просим. Да завършим останалото време от нас, от живота ни, с мир и покаяние, от Господа да просим. Християнски свършек на живота ни, безболезнен, непосрамен, мирен и добър отговор пред страшното Христово съдилище, от Господа да просим. Като изпросихме единството на вярата и общение със Святия Дух, нека сами себе си един други го и целият наш живот на Христа Бога да отдаде. Достойни, Владико, с дързновение неусъдно да се осмеляваме, да призоваваме Тебе, Небесният Бог Отец, и да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, да и на земята. Насъщния ни хляб дай ни днес и прости нам дълговете, както и ние прощаваме дължниците си. И не ни въвеждай в изкушение, но избави ни от лукави. Защото Твое е царството и силата и славата на Отца и Сина и Святия Дух, сега и винаги и вовеки веков. С това свещеническо благословение започва последната част на Светата литургия, която християните пристъпват към Светото причастие. В началото в Светия алтар се причастяват свещениците, а след това и народа Божий. Благодата и щедростите и човеколюбието на единородния Твой Син, с когото си благословен, Пресветия благ и животворящ Твой Дух сега винаги и вовеки веков. Да внимаваме. Светинята е за светите.
Със затварянето на завесата на светия алтар, той вече представлява Сионската горница, в която Господ Исус Христос причастил своите ученици. Свещениците пристъпват към светото причастие и се причастяват по-отделно с тялото и с кръвта Христови. След това те казват благодарствени молитви и светите дарове се представят на християните, които са се подготвили за да се съединят с тялото и кръвта Христови. Точно преди да даде причастието, свещеникът издига светия хляб и призовава хората за внимание, като казва: да внимаваме, светинята е за святите. Тоест, светите дарове са само за свети хора. Този прост призив може да бъде открит още в първи век в описанието на Евхаристийната молитва. Ако някой е свят, нека пристъпи. Ако не е, нека не пристъпва. В учението на 12-те апостоли. Темата за покаянието откриваме и в апостолския призив. Нека човек да изпитва себе си и тогава да яде от хляба и да пие от чашата. Какъв смисъл тук се използва думата свят? Това става ясно от молитвите в тази част на Светата литургия. Евхаристията, благодарствената жертва, вече е пренесена в Божия небесен жертвеник. В този момент благодата и даровете на Светия Дух са призовани върху събрания в момента народ. Затова свещеника казва: като поменахме всички светии, нека пак с мир на Господа да се помолим. Над нас и на даровете е слязал Светия Дух, който ни освещава и освещава всяко добро движение в нашата душа, като му дава сила и спира всяко лошо движение според нашето желание и нашата вяра. Към светото причастие ние не пристъпваме като съвършени и безгрешни, а именно защото сме грешни и несъвършени. Но ние се молим Бог да ни направи достойни за участие в Светата трапеза с чиста съвест. Независимо, че само Бог може да ни направи достойни нас грешните, наша задача е да следим за чистотата на съвестта си, когато се причастяваме със светите дарове. А съвестта може да бъде чиста само когато чувстваме истинско разкаяние и стремеж да се поправим. Господнята молитва, която народът пее, също ни показва какво е необходимо за чистата съвест. Не можем да очакваме прошка от Бога, ако сами не искаме да простим на нашите ближни. Само ако ние прощаваме, тогава ще можем дразновено и неосъдно да се осмеляваме да пристъпваме към нашия небесен Отец и към Христовата жертва. Ето част от молитвите, които всеки християнин трябва да прочете в дома си, преди да се пристъпи към светото причастие, като подготовка за това велико таинство. 11-та молитва от предпричастните молитви е написана от св. Йоан Златоуст. Вярвам, Господи, и изповядвам, че Ти наистина си Христос, Синът на живия Бог, който дойде в света да спасиш грешниците, от които пръв съм аз. Вярвам още, че това е самото пречисто Твое тяло, и това е самата драгоценна Твоя кръв. И тъй, моля Ти се, помилуй ме и ме прости прегрешенията, волни и неволни, извършени с дума или дело, съзнателно или несъзнателно,
и удостой ме неосъдно да се причастя с пречисти Твои тайни за прошка на греховете и за вечен живот. Амин. В тази кратка молитва на Стоян Златоуст е изразена цялата вяра на православните християни, че пред нас стои Христовата жертва, принесена за опрощаване на греховете, на всички хора, които грешат, сред които всеки християнин чувства себе си като първи и най-голям грешник. След това молим Бог да ни удостои неосъдно да се причастим с Неговите тайни. Това е дар на Божията благодат, а не е заслуга на никой човек. Всеки човек съзнателно, несъзнателно, волно и неволно, с дума, дело или мисъл, постоянно греши и само покаянието и съзнанието за нашето недостоинство ни прави подготвени Бог да ни удостои неосъдно да се причастим с Неговото тяло и кръв. Те умиват нашето недостоинство и ни дават сили да живеем според Божиите заповеди. Следващата молитва изразява нашата вяра, че ние участваме в Тайната вечеря. На Твоята Тайна вечеря за участник ме приеми днес, Сине Божий, защото няма да издам на враговете Ти тайната, нито целувка ще Ти дам като Юда, но като разбойника Ти изповядвам. Спомни си за мене, Господи, кога дойдеш в Царството Си. Тази молитва отново се възпоменава покаянието на разбойника, който чрез покаянието в последните мигове на живота си получил прощение за всичките си грехове. В същото време се споменава и предателят апостол, който макар и да бил близо до Христос в продължение на 3 години, не получил полза от това поради злия си нрав и поради користолюбието си. Докато свещеници се причастяват, хора пее специални стихове от псалмите, наречени причастни, в които се изразява нашата вяра, че ние пристъпваме и се съединяваме с самия Господ. Всяка литургия е тайнство на тайнствата и явление и намеса на Божията сила и благодат в този свят и в този живот. Чрез нашата свободна воля и чрез служението, което ние извършваме, ние позволяваме на Бог да управлява своето творение. Защото още в самото начало на Библията, в книга Битие, е казано, че човекът е създаден като господар, малък Господ в цялото творение и без неговото съгласие и без неговото участие не може да се извърши спасението. Затова в литургията всеки от нас, който присъства в храма, моли се и възхожда по стъпалата на литургията към Царството Божие, във всеки от нас се извършва това пришествие на благодата на Светия Дух и на Царството Божие, което променя законите на този свят, законите на греха, законите на тлението, законът на смъртта и законът на нашето отдалечаване, незнание, непознаване на Бога. Чрез участието в Светата литургия ние познаваме отново и отново и биваме познавани от самия Бог, който се открива чрез своята благодат в сърцето на всички, които участват в това таинство. Свещеника призовава народът да пристъпи към светите тайни със страх Божий, вяра и любов. Тези три неща изобразяват трите степени на християнския живот. Страха Божий е началната степен, която ние чрез дълбоко покаяние със страх от Бога, от Неговия вечен съд и с пълно съзнание за своите грехове
извършваме своето спасение. След това настъпва в душата ни вяра, която е от съзнанието за Божията любов и прошката, която получаваме за греховете си, а накрая получаваме и върхът на Божията милост, Божията любов. С вяра и любов пристъпете. На тези думи народът отговаря: благословен е идещият в името Господне, Бог е Господ и ни се яви. В това ние изразяваме вярата си, че в тялото и кръвта Христови ние се съединяваме с самия Господ, който, както видяхме сега образно, слиза от небесата и се предлага за храна и за питие на всеки вярващ за неговото спасение. Според църковния чин първо се причастяват служещите в алтара, след това децата, след това мъжете и след това жените. Причастието е кулминацията на Светата литургия. След него няма място за никакви по-големи неща на земята. Това е пълното съединение на човека с Бога. Човешката душа и тяло се съединяват с Божествения дух, с Божествената плът, с Божествената кръв и биват обновени и съединени. Затова и думата причастие означава да станеш част от нещо по-голямо. В този момент християните се превръщат в църква Христова и в тяло и плът Христови, които са живи и присъстват на земята и живеят Христовия живот. Ако ние отстъпваме от своята воля и даваме място на Божията воля, във всеки от нас ще живее Христос и ще извършва същите чудеса, които е извършвал, когато е ходил по земята. Хорът пее думите: приемете тялото Христово и вкусете, отпийте от извора на безсмъртието. След приемането на Святото причастие, свещеникът благославя народа с думите: спаси Боже народа си и благослови наследството си. А народът отговаря на тези думи: видяхме истинската светлина, приехме небесния дух, намерихме истинската вяра. Покланяме се на неразделната Троица, която ни спаси. Свещеникът явява светите дарове с думите: сега и винаги и във веки веков, и след това ги пренася отново на проскомидията отляво на алтара.
това литургично действие изобразява възнесението на Христос на 40-тия ден след възкресението му, когато той седнал отясно на Отца. Но преди това казал на учениците си: аз съм с вас през всички дни до свършека на света. Присъствието на Господа се изразява чрез Светата литургия и чрез Светото причастение с Неговите тяло и кръв Христови, а Неговото царство се изразява в това, че Той стои отясно на Отец, но в същото време царува и в сърцата и душите на тези, които се са съединили с Него. Защити, спаси, помилуй, запази ни Боже, с Твоята благодат. Като изпросихме целият ден да бъде съвършен, свят, мирен и безгрешен, нека сами себе си и един други го и целият наш живот на Христа Бога да отдаде. Защото Ти си нашето освещение и на Тебе, Отца и Сина и Светия Дух, раздаваме слава сега винаги и во веки веков. С тези думи завършва и благодарението след Светото причащение и започва подготовката на християните да се върнат в света, като излязат от храма. Свещеникът чете зад амвонната молитва, с която моли Бог да благослови присъстващия народ. Господи, който благославяш у них, които те благославят и освещаваш у них, които се надяват на Тебе, спаси народа си и благослови наследството си. Запази членовете на Твоята църква, освети тия, които обичат благолепието на Твоя дом. Ти ги прослави с Твоята божествена сила и не оставяй нас, които се уповаваме на Тебе. Дай мир на Твоя свят, на Твоите църкви, на свещениците наши, на български народ, на воинството и на всички Твои люди, защото всяко добро даяние и всеки съвършен дар иде отгоре, слизайки от Тебе, Отца на светлината. И на Тебе, Отца и Сина и Светия Дух, въздаваме слава сега винаги и во веки веков. Уважаеми зрители, днес телевизия БНТ2 на живо от Митрополитския катедрален храм Успение на Преста Богородица ви предаде Възкресната света литургия, която отслужи протоиерей Георги Великов, свещеник Николай Митев с дякон Венцислав Георгиев. В коментара бяха използвани материали от книгата «Нашата литургия» на архиепископ Павел Филански. Пожелаваме ви приятен ден. Останете с програмата на телевизия БНТ2. Благословението на Господа и Неговата милост да дойдат върху вас.